Сега, Валио, хубаво е да кажеш няколко думи. Нали ти като най... Да се намали, защото нищо не стане. Да, Пламен каза така. Тия телевизори работи Пламен каза, че... Само пречат. Сега аз мога да ви разправя притчата за това. Валио може да каже какво прави в момента и какво прави Пламен и защо ги правят тези неща. Нека да каже един път той да застане пред камерата. Няма винаги аз да... Афористично. Така, Пламен. Имало на времето 3 колета. Колко клипа след... Двата колета били препоръчани. Да. Единият горхия не бил. Препоръчаните колети постоянно са подигравали на непрепоръчания колет. Виждаш се ако приличаше те на това. Трябва да пътува с влак и такива. Трябва да пътува с влак. Докато те в самолета с... Ушким тилни. Паравион, там табела, те са. Да. Обаче... Не знам как да кажа, че... Сега в момента режем салата. В чест на непрепоръчения колет, който достави тая работа. Така. Това беше хубаво да те избърца с креща. Това е ракия. Ракия? С непрепоръчен колет, след 3 месеца път. Да, след 3 месеца. Важен момент. Вано тази сутрин се изрази така. Ден 2 ноември. Духа на... Моралът. Не моралът. Мотивацията на бенда беше спаднала. Беше срината. Трябваше да се случи чудо. Което се случи. Не знам как се случи, но... Когато вика всичко беше загубено, почти. Абе, то тъй като така. Търсим ни приказките. Това вълнение. Ние Магдамозък ще ги поведем по-късно. Магдамозък всъщност да се нарежи на тая. Наблюдаваме работна атмосфера, кипи. Много приятно. Много организиран труд. И взаимопомощ. И всичко това става вече в 24 и колко? Навън са келери домат. 0-15 минути. Тия доматки ти ги давам. Това го прибирам, защото това не може да сме болюви да изгледам. Чай, било ме интересно винаги да видя дали си кривялчите. Ето тук колегите последна приготовление последни. Колега, ако обичате. Колега Денев. Салата шопска. Таратор. С магданоз. Сирени. Друг таратор. Ракия. Колега Денев. Много малко става така, че друг път по-така. Аз се отпускам друг път на всеки ден равномерно да разпределят остатъка от... Той ме е. Шофьорско поливане. Шифи. Айде. Снимават така. Колегите, ето. Колеги Лида са. Колеги логото. Така. И нали всичко както си трябва. Моля, заповядайте. Чай. Ето го и главният виновник за тази цялата работа. Ето го в Федър План. С обикновения колет, който това момчето. Не препоръчения колет. Също така ние празнуваме черпя, а също аз черпя, т.е. Тина черпи за... Тя днеска спечели. Тя знаеше кога ще... Тя знаеше кога ще пристигне колета и изпита се взема шофьорския за водач на МПС. За водач или шофьор. И от тук идва и песента Карай шофьори. Затягай триколана.
Така, спираме поради необходимостта да отпием по глътка ракия. Пийте по глътка. Да, даже и така оставаме. Ей така даже. Ей така. И то може и да нападне. Върни се, Меги! Меги! Годинят ли да е? Аз два хвана. Не лошо. Човек деда... За кое? Ще си свие една така халата. Ай, покажи ми сега как става. Взима се тук хартия. Да. Не туалетна, не съвета, да купува. И тук, например, се взима от тази работа. Има някой запознат, не знае, баща не знае как става. Той ще види по-късно в клипа. Той го е правил това упражнение. Гена. Стани да лафа тук. Не мога да взема първи. Край. Предаден съм. Така. Ай, човеки. Върнахме се в България. И дядото между другото ми пише в писмото Тина. Дядото казал да... Като е дал тази ракия, това е било август месец, казал да пиете по една ракия заради мен. Като е дал. Още първата е за... Брат. Сега ще ме извиняват, нали? Има ли още записване? Има секунди, деца, 7-8 секунди. Това е супер, не трябва никакъв манданос. Никакъв манданос. Това е супер. Вземи си едно кисело млекце. Това Макданос това да няма в него. Много слаб Макданос в Норвегия. Крата ви сте, тя е 10. Какво не трябва това? Да, малко ме развали. Не лошо. Човек деда... За кое? Ще си свие една така халата. Ай, покажи ми сега как става. Взима се тук хартия. Да. Не туалетна, не съвета, да купува. И тук, например, се взима от тази работа. Има някой запознат, не знае, баща не знае как става. Той ще види по-късно в клипа. Той го е правил това упражнение и той. Да, защото не пуши. Не пуша, скоро, иначе тук е пушил. Да, и той е пушил много време. Да. Сега момче. Не пуши, прямо 10 години. Ще малко не. 12 или може да са станали. Ми да се надяваме, че и ти така ще направи. Не мина. Може би аз като си пушна и... Баща ми може би вече 20 и кусур години. Но баща ми е така в Норвегия, тук е тютюница, даже да не е било и същия сигурно се е такова. 5 или 3. Явно има някакво съревнование. Не може да ви види. Да се лайк да пуши по-късно. Тук е така. Това е страшно мъка в момента. Нещо не може да... Ти точно за пред баща ти, за пред камерата? Вие тук ще нам коси. Летнат ми пръсти от тези работи и ми се залепа хартиките за пръсти. Горката. Ето, прибирам го. Ето. Естествено ли там се държи хартията? Да. Къде държа ти ще? Има и тия типира. И... Сега някой сърби го налагали, че имаме сливовица. Знаеш какво ще стане? Може да прави каквото си искаме с него. Да. Просто поддържа ли е сливовица, защото тя е нали... изявена така. Къде сте силуете и къде сте сега? Не спихме в ракията, сега къде сте? Вие спите и нашата. Да. С сиренето му са. Защото скачам това хора. Ние така няма седни никога да пием ракията. Като тях. Сега ще видим после вашите клипови. Сега обясни Валю как се наигра, сега обясни пред цялото. Сега благодарение на тая маса пак е тая същата. Валю са наяди и напука като прасе и сега може да си спи даже ракията и му е лошо. Ето му и ракията. Да. Ето срамота е това. Ето и сега са гъни, като настъпан черви и тук са гъни.
му е лошо. И сега му е лошо и го боли корема и не сте да ака. Не за друго ми да не си плескал газа, разпа. Тя му предлагам сода да вземе сода. Бикарбонат с вода. Вземе да лъжите. Сега ни извалю, почваме да правим проби да им какво стане с него. Да знаем и ни за друг път. Никой. Аз пък му викам да изпия една бира, тя газировката пак го кара на оригни. Само със сода ще стане това нещо. Точно това ще правя. Взимай, айде, айде. Ето толкова. Сега може да станем свидетели на голяма работа. Сега да взем да стане някой пал. Ако има ти късмет. Да лъжичка, ма не цялата, не помня. Ще пак Кирил. Ако ти си го дам. Бакер вика на трон. Не трон, никой беше. Не искам, беше ми купиш на пакетче. Мисля, аз се оригвам приятно като... И аз вече не ползвам сода, направо се оригвам без ден между това. Ти си вода, лапни, изпи и ще видиш аз какъв лечител съм. Не само ти мен да ли ходи. Точно. Така че и мен ма фана още само докато те помирисах сода. Така е, че те ли съм бизнеса, да? Това е видни продукти го правят това нещо. Ма не пускай никога, не. Чакай, бе, когда да пусти, това пак тя ще изпиваш мога. И малко да шупни. Да шупне вътре, да хумне. Да камаряш. Ти не си разбрал това да стане. Го ли знаете? Мунтузо така съм правил. Сода, само сода, нищо друго. И ще улегне и си пак ще не спак ще едеш. Сега ще свърши клипа и аз няма съм се оригнал. Язък за хубавото клип. Той ще пусне втори клип. Има варианти да повърнеш, знаете съм. И сега аз как не му казах сега. Не да снимем този човек, той с тази камера, той е горкия. Кажи някой работа на Да, чакай Ваню да повърне. Често човека на тюрел. Кото ме артисъл му да пие нещо право. Много къса, бе, те ще дойдат големите. Ще дойдат ли? Аз за тебе му виках бирало да пия, нали? Защото... Да, бе, аз те разбрах...